Как се казваш? Казвам се Николай Иванов. Колко време си играл в футбол? Колко време съм играл? Да. Играл в футбол от 7 годишен. Вече Страхотно. до преди 2 години съм приключил с футбола. Последно играх в футзал и на голям терен. От колко време си треньор? От 2019 година, юли месец. Горе-долу 6 години вече съм треньор на деца от 4 до 14 годишна възраст. Какво е за теб футбола? За мен футбол е начин на живота. Много хора казват, че футбол е просто една игра, но за мен това е просто един начин на живота, който те приспособява и те подготвя за всички трудности в живота, препятствия, хубави, лоши моменти, приятелства, много неща, които са за напред. Добре, а какво искаш да научиш децата чрез футбола? Искам да науча децата чрез футбола да бъдат отговорни, дисциплинирани, да търсят успеха, да не се отказват от своите мечти, защото футбол може да им донесе много в живота. Благодаря ти. Моля.